Снежанка и седемте джуджета. Някога, много отдавна, на един цар му се родила чудно хубава дъщеричка. Тя имала ясни сини очи, румени бузки и алени устни, а лицето й било бяло като сняг. Затова я нарекли Снежанка. Скоро майка й умряла и царят решил да се ожени повторно. Новата царица била завистлива и зла жена и не обичала никого, освен себе си. Всяка сутрин тя се оглеждала във вълшебното си огледало и го питала: Огледалце, огледалце, коя е най-красива на света? А огледалото й отговаряло с човешки глас: Ти, царице, ти си най-красива на света. През това време Снежанка растяла и ставала все по-хубава. Една сутрин царицата отново застанала пред огледалото, а той казал: И ти си красива, царице, но най-красива на света е Снежанка. Като чула това, злата мащеха се разтреперила от гняв и решила час по-скоро да се отърве от заварената си дъщеря. Повикала един стар слуга, обещала му да го възнагради богато и му наредила да примами принцесата в гората и да я убие. Като доказателство поискала да види сърцето й, затворено в дървено ковчеже. Плашеният слуга не посмял да възрази, скрил един нож под дрехите си и повел клетата девойка в гората. Вървели, вървели, небето ставало все по-тъмно, а дърветата все по-високи. По едно време Снежанка разбрала каква е работата и тихо заплакала. Пусни ме, примолила се тя. Толкова години си служил вярно на моя баща. Защо ти да ме убиваш? Смилил се старецът и я пуснал. После убил един лопатар, сложил сърцето му в дървено ковчеже и поел към двореца. Тръгнала Снежанка сам самичка през горския гъсталак. Стигнала много далече и толкова се изморила, че вече не я държали краката. Тък му щяла да легне под едно дърво да поспи, когато й се сторило, че в шубраците примигва светлинка. Надникнала принцесата между клоните и не могла да повярва на очите си. Насред китна полянка, между стари кичести ели, се гушела една малка каштурка. Снежанка се приближила и почукала на вратата, но никой не отговорил. Тогава решила да влезе вътре. Надникнала и що да види. В стаята имало една съвсем малка масичка с 7 съвсем малки столчета. На масичката били наредени 7 съвсем малки панички и 7 съвсем малки чашки, а в спалнята имало 7 съвсем малки креватчета. И всичко било страшно разхвърляно. Тук сигурно живеят много дребни човечета, помислила си девойката и се заела да разтребва къщата. Измила съдовете, почистила печката, помела пода и докато работела, все пеела. Нежното й гласче привлякло всички горски зверове. Накрая принцесата се уморила, легнала в едно от креватчетата и сладко заспала. Тъкмо по това време се прибирали стопаните на каштурката. 7 весели горски джуджета. Щом пристъпили през прага, те забелязали, че домът им блести от чистота. Кой ли е разтребил така? Зачудили се джуджетата. Но когато влезли в спалнята, веднага разбрали. Шепотът им събудил Снежанка и тя отворила очи. Коя си ти? Попитало я най-старото джудже
и принцесата им разказала своята тъжна история. Не тъгувай, остани да живееш при нас, успокоило я то. Докато си тук, ще те пазим и никой няма да ти навреди. Така Снежанка заживяла при 7 горски джуджета. Всяка сутрин те излизали по работа, а красивата принцеса оставала дома, за да готви и шета. На сбогуване новите й приятели винаги казвали: докато се върнем, не отваряй вратата на никого, не пускай никого вкъщи и с никого не разговаряй. После се пръсвали по пещерите, където търсили злато и скъпоценни камъни. Вечер с радост се прибирали от дома, а там ги чакала вкусна гозба и всичко блестяло от чистота. През това време старият слуга се завърнал в двореца с дървеното ковчеже и дал на царицата Еленовото сърце. Доволна, тя веднага изтичала при вълшебното огледало и го попитала: огледалце, огледалце, коя е най-красива на света? Най-красива на света е Снежанка, която живее при 7 горски джуджета, отвърнало то с човешки глас. Ядосала се злата мащеха и решила този път сама да се разправи с заварената си дъщеря. Приготвила една вълшебна отвара, изпила я и се превърнала в старица. Преоблякла се като просякиня, напълнила една кошница с отровни ябълки и се отправила към горския гъсталак. Като намерила малката каштурка, скушена под кичестите ели, злата мащеха почукала на вратата. Кой е? Попитала Снежанка, докато шетала в кухнята. Аз съм бедна просякиня, излагала царицата. Ела да видиш какви хубави ябълки съм ти донесла. Благодаря ти, бабо, отговорила принцесата. Но 7 джуджета ми казаха никого да не пускам. Върви си по пътя. Не ти не ме пускай, ами излез да си вземеш от моите ябълки. Те са вълшебни. Ако изядеш една и си намислиш желание, то ще се сбъдне. Подлъгала се Снежанка, открехнала вратата и що да види? Кошницата на старицата била пълна със сочни ябълки, алени като пламък. Принцесата си взела една, захапала я и се строполила мъртва на прага. А мащехата побързала да се скрие в горския гъсталак и се изгубила, да се не видяла. От тогава никой нищо не е чувал за нея. Вечерта джуджетата не излезли от пещерите и забелязали, че в небето са надвиснали черни облаци. В този миг над главите им пробляснала ослепително ярка светкавица и плиснал пороен дъжд. Спомняли си те, че Снежанка е вкъщи самичка и помислили, че може да се изплаши от бурята. Затова веднага захвърлили кирките и лопатите и с всички сили хукнали към дома си. На прага намерили бездиханната принцеса, до която се търкаляла една нахапана ябълка. Досетили се джуджетата какво е станало и се разридали от мъка. Направили кристален ковчег, положили в него Снежанка и отнесли на близкия хълм. И всеки ден ходили там да я оплакват. Един ден през гората случайно минал принцът от съседното царство. Като видял на хълма плачещите джуджета, той се спрял и надникнал в кристалния ковчег. А в него лежала девойка с чудна красота. Момъкът слязал от коня си и започнал да разпитва джуджетата коя е тази девойка. Тогава те му разказали тъжната й история. Позволете ми да я отнеса в своя дворец, помолил ги той, за да я погреба с всички почести, които се полагат на една принцеса.
После се навел и я целунал. В този миг тя отворила очи и оживяла. Като видели това, джуджетата започнали да подскачат от радост и да хвърлят шапките си във въздуха. Всички вкупом я изпроводили до двореца на принца, а там вдигнали сватба за чудо и приказ.